Осамотението е важна част от моя живот и вярвам от живота на всички артисти. Да стигнеш дъното в емоционален план е най-добрият трамплин за правене на изкуство, според мен. Аз съм Мариан Валев и съм сценарист и режисьор на филма «Лошо момиче», изцяло продуциран от БНТ. Предполагам, част от вас ме познават и като актьор от хитовия сериал на Българската национална телевизия «Под прикритие». Ролята не беше кой знае колко голяма, но пък ми се стори, че има възможност да развия някакъв актьорски потенциал в нея и да мога по този начин да помогна на историята, която аз страшно много харесвам. И в един момент се оказа, че «Под прикритие» може би едно от най-значимите неща, които аз съм правил в актьорския си живот, за което съм страшно благодарен и на Българската национална телевизия. Цялата истина е, че аз си стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан, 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 дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. О, тази роля ми даде много. Безспорно, но и много ми взе. Не мога, в дадени моменти от живота си мисля, че повече ми е дала, в дадени моменти си мисля, че повече ми е взела. Самият факт, че съм част от този прекрасен екип, който събра Българската национална телевизия и камера и C Entertainment, че съм мога да работя с професионалисти като Антон Бакарски, който беше първият оператор на «Под прикритие», човека, който даде визията на «Под прикритие», и Виктор Божинов, който е главният режисьор на «Под прикритие». Прекрасни момчета, изключително професионалисти. Учил съм се от тях и на режисура. Впоследствие, нали, както се стече живота ми, да работя с Нина Тапърмакова, която беше главният режисьор по монтажа на филма, от която също съм научил страшно много. Да работя с Димитър Митовски, разбира се, и Росен Цанков и Димитър Гочев. Ние сме приятели от 30 години с тях, изключителни професионалисти, хора, които усетиха пулса на зрителите и направиха нещо, което много трудно се прави. Успяха да нагласят нещата, авторските, историята спрямо вкуса на зрителите, което много рядко се получава. Знаете, че в дадени моменти в човешкия живот даден творец понякога надскача, понякога слиза по-долу от нивото на зрителите, така че тази рядка среща между зрителите и между автора се състоява в «Под прикритие» и всички знаем за какъв огромен успех. Това ми даде, и когато говорим за огромния успех, ще ви кажа и какво ми взе. Аз лично съм малко по-затворен човек. Хората, които ме познават и са ми по-близки, знаят, че аз не съм от най-социалните хора на света, независимо от това какво представям. Но тази свръхпопулярност ме лиши до някаква степен от някакъв нормален начин на живот, като това примерно да се поразходиш из улицата нормално или да се напиеш с приятели в някой ресторант. А естествено медиите оттам подеха тая свръхпопулярност, започнаха да ни внушават на всички нас някакво чувство за отговорност, за това видиш ли, че ние сме за пример, видиш ли как хората ни имитират и ни подражават, което практически е невъзможно, тъй като ние сме артисти и ние сме емоционални хора. Това е БНТ, домът на българското кино. Слушайте и подкаста «Домът на българското кино». Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.